Буква Ж е за жираф, за жито, за жълто и за жар. Вие знаете ли какво е жар? Жар наричаме топлите червени въглени, които остават в огнището след силния огън. Те могат много дълго да продължат да топлят, след като огъня вече е изгаснал. Хайде да направим буква Ж от пластелин. Разточваме си пластелина. Вижте каква е странна буква Ж. Прилича малко на снежинка, може би. А на вас на какво ви прилича? Може би и на паяк. Малко. Или на някаква странна боболечка. Първо правим средната черта на буква Ж. А после отгоре ще кръстосаме още две чертички от пластелин. Ето я моята буква Ж. А знаете ли какво е жито? Това е растението с цвят на злато, от което правим вкусния хляб, който всички обичаме да хапваме. Написваме буква Ж с маркера. Първо правя средната чертичка надолу, а после другите черти отляво и отдясно. Може и така да я напишем, може и да ги кръстосаме. Ето така отгоре върху правата черта. Както ви е по-лесно, важното е да запомним, че ето тези черти са буква Ж и лесно да ги прочитаме, когато ги срещнем в някоя книжка. Хайде да видим предметите с буква Ж. С буква Ж трябва да открием една жаба. Жаба. А също и един жълът. Жълът и жаба. Хайде да ги намерим. Търсим тук при картинките. И ето една жаба. Готова да скочи надалече. И жълът. Виждате ли жълът? Ето го. Ето и един жълът паднал от дървото дъб и очакващ някоя катерица да го намери. Жълът и жаба за буква Ж.